Добър вечер, дами и господа, в студиото на Клаге Мала ТВ. Темата ни днес – хомосексуалност в училищният план. Застрашава ли морално превъзпитание? Това беше темата на предаването Хора при Маншберга на немският канал ARD от 11 февруари тази година. Заедно с един хомосексуален депутат от Бундестага, една авторка и един трансвестит, се опитваше госпожа Маншберга да убеди двама защитника на подписката против новите планове за обучение на Баден-Вюртембергското правителство в необходимостта на новите учебни планове. Тяхното мнение, че темата сексуално ориентиране трябва да бъде ограничена само в рамките на предмета сексуално обучение и всичко останало да се довреди на родителите като тяхна част от възпитанието, не е било абсолютно толерирано. Извод. Който стои зад едно здраво семейство, иска да се ползва от едно от основните права на възпитание на децата си, което е прието и утвърдено в Конституцията, цитирам. Грижата и възпитанието на децата им са нормално право на родителите и едно от най-важните им задължения. Трябва да се изправи срещу упреците, че притежава средновековен начин на мислене. Това поне е по мнение на официалните мейнстрим медии на Запад. Както резултата обаче от тази подписка в последствие показа, мнозинството от гражданите не е съгласно с това и публикуваното в медийното пространство мнение е в действителност напълно противоположно. Клаге Мала ТВ показва на вас този глас против. Ако и вие сте на мнение и искате да подкрепите предаването ни, като разпространите тази информация, докато е време, преди подобни нови закони да почукат и на вашата врата. Желая ви приятна вечер!